Агресивното поведение. Агресивното поведение привлече поразналите, проходилите деца, всъщност най-често е израз на търсене на внимание. Когато детето удря, рита или хапе свой връстник, действията му обикновено водят до незабавно внимание от ваша страна. Обикновено всички се втурваме и почваме да му се караме. Това е израз на внимание. Вместо това, вместо да се карате на този агресор, по-добре обърнете внимание на нараненото дете. Така, по този начин ще научите агресора, че тогава, когато извърши нещо лошо, той не получава внимание. Вниманието отива за нараненото дете. Непременно обърнете внимание на прохождащото дете, че поведението му е неприемливо, но само след като сте прекарали известно време с нараненото дете. В никакъв случай не отговаряйте на агресията с агресия, т.е. да го напляскате или да се опитате да го ухапете и вие, за да му покажете колко много боли. Защото ако го направите, детето ще помисли, че това е приемливо и ще го направи отново.